Така. Здравейте потребители на YouTube, аз съм Дани и днес ще играем... Днес ще се кажем с драфт, така, нека започваме. Слагаме... Добре, Верони, познай кои са ми напред. Почти пусна Меси, Суарес и Неймар. Аз сега тръгна да го правя докато... Така, надявам се в камера да се вижда. Чакай, къде се приближа? Защото май се вижда, не знам. Аз на екипа не се виждам. Така, нека... Пике. Ще правим тук един някакъв драфт. Добре хора, това е отбора ни. Нека да започваме с матча. Ще бъде много напрегнат матч. Стоям Васил Левски. Нека тук да правим отбора. Сложим. Добре, айде да започваме. Капитан ще ни е Суарес. Така. Дано да не бият. Играем срещу опонент с не много силни карти, но доста рейтинг. Също има и малко Чеймсли, но надявам се да не бие. Така, нека да продължим. Айде. Ще го вкараме. Момчета, вярвайте! Айде. Не, ще го вкарат. И прави са. Какъв си ти, бе? Правим суча. Трябваше да смена с фейскама. Ето така ще е най-добре. Надявам се така да е най-добре. Така да го поправим малко. Няма да ни хваща. Няма ти казах. Как може? Виж го! Виж какъв смесим го! Виж го! Спита? Няма играят това повече. Няма. Генето 2-0. Бива Таран. За гуменя. Купрета, бе! Как можете? Как успя Бил да ме вкара по това? Гледай, бе! Майко! Няма игра в повече. Няма! Пак тъпата игра. Айде, правим. Айде. Вращалка. Те не са се подиграват с мен. Видяхте ли какъв смешен гол, бе? Видяхте ли го просто? Вижте Бил, как се кефи там. Пълен загубена. Карахме тук да се не бъде. Пълна загуба. Кирили играчи в Дюмо играят 4-0. Как може да играят? Кажи ми. Как може? Няма стане. Ана е крак. Вратара. Имат 5 удара, 4 гола. Къде са? Там ще я вкара. Гледай го! Бъде. Къде ви тръгна вратаря?
Не върка. Всичка са малко да поиграят тия хора. Айде, вкарахме един гол. Само един. Само един с помощта на Неймар. Неймар златен. Не, върка, за да той се набират. Ще ми пръсна тази това. Закачи се различен човек и... Покара ли? Не. Пълно дърво, вратаря ми. Пълно дърво ти казвам. Пълно дърво. Хаштаг дърво. Спайша. Не знам. Хаштаг дърво. Вратаря ми дърво. Един кой да забия там си. Хайде, момчета. Правиме го. Обращалка. Не вярвам как ще ми трябва да стане. Ама обращалка. Гледай, бе. Какви са тия косачки, Марсело? Какви са тия косачки, бе? Така че там парите после бахти. Вие, той Марсело ще вкара в финал. Ще ме дадат головете, че всяко не се зави. Ето не е да спорт. Това е лайк. Много не. Така, един жът картон ми пусне. Ти косарски ми прави постоянно. Хора, много слабо представяне. Супер слабо представяне. Ще можем да направим с някакви пълни салати. Ще ми най-скъпаните пакове. Що ще му играе? Как нека отворим паковете. Нищо хубаво не се. Где смишите играчите? Майко, навън. Так ми се завява. Нови екипи, нови транс. Най-къде пак. И хора, да, този видео ви е харесал. Ако така, оставете ни лайк, абонирайте се канала и